14 киловатовата пелетна камина Da Vinci е предназначена за отопляване на площ от 80 квадратни метра. 18 киловатовата за 110, а 22 киловатовата за 140 квадратни метра. Детайлите са конструирани така, че да се осигури максимално лесно почистване на камината. Почистване на горивната камера. Почистване на пепелника. И почистване на стъклото. Тези специални действия са необходими, за да се запази перфектният вид на камината. Камината има защита за максимална температура на изгорелите газове и максимална температура на водата. Освен доказаните качества, пелетна камина Da Vinci притежава и следните предимства. Автоматично дозиране на горивото, лесно зареждане на камината благодарение на малкия размер и лекота на пелетите и чистота поради липсата на пепел. Камината работи 24 часа в денонощието и има интерактивен дисплей, контролиращ автоматично времето за подаване на горивото и температурата. Ще откриете също така вградени датчици, следящи температурата на водата и околната среда, както и инфрачервено дистанционно управление. Това е бутона за включване и изключване. Това е сет бутонът. А това са бутоните за контролиране на температурата на камината.